Priključi naučната конференција на тема форуми и пројави на Българското национално слободително движение 1908-1928, којато се проведе на 27-28 март во Силеград и Кюстендил. Известни имена на българската историческа наука од Македонски научен институт, Института за исторически следования към БАН, Регионален исторически музеј Кюстендил и Софијски универзитет в продолжение на два дни представиха на 20 научни доклада на тема Национално ослободителното движение на македонските, тракиските, добруджанските и западно-покраинските българи. По повод 110 години од Конгреса на ВМРО, Кюстендилското село Жабокрт бяха положени венци и цветја на паметника на загиналите за свободата на България од Софијска и Кюстендилска организација на ВМРО. Вториот ден од конференцијата се проведе по предварително зададена програма в КИЦ во Силеград. Иван Николов откри третото заседание од научната конференција и благодари на Македонски научен институт за тоа, че оказва доверие на КИЦ-а, изнасяйки част од својата научна дејност во Силеград. Сред учасниците на конференцијата бе и доцент доктор Зорка Първанова, съпруга на екс-президента на Република България Георги Първанов. След изнесените доклади на края на конференцијата, Иван Николов въобщи изказвенете направи опит за сравнителен анализ на положението в западните покрайни в началото на миналия век и днес, като подчерта, че за трайно миротворяване на Западните Балкани, покрай всички други нерешени проблеми, предстои да бъде решен и проблема с Западните покрайнини. Освен национален и междудържавен, този проблем се все повече превръща в социален и хуманитарен. След края на конференцията бе представена книгата на Румен Евтимов «Годен за терористически акции», посветена на дейността на известната организация на ВЗРО «Въртоп». Книгата представиха професор Светлозар Елдаров, доцент Ангел Джонев и Николай Попетров, като почертаха нейната научна стойност с оглед на използването на неизвестни до сега секретни архивни документи. По време на конференцията во Силеград имаше видимо засилено полицейско присъствие.